Здравейте, отново аз съм Даймондър, днес съм с Грим и Мистерио. Кажете здравей. Здравейте. И това е втори епизод, ще оцеляваме. Аз съм без кожен сет, защото съм пич. И аре, на къде тръгваме? Чакайте. Кой ще крият на факшн? Добре, криете. What the fuck? Okay. Join what the fuck? На къде тръгваме? Елате. Грим. Ела. Обърни се. Реално тук тръгваме. Само да ме... Добре, че сме в акшен, иначе до сега сме се избили. Малко дърва. Чакай, че аз пошах. И аз памя какво дърво паднах. Само си намери звука. Да, сервер на Герстед 6.2, който иска мой да влезне. Да, ще го оставим. Вече е близо. Окей, аз събрах дърво. Къде сте вие? Ето го Енди. Ето го Грим. Имам 38. Айде, аз съм 43. Аре, тръгваме. Та. Окей, супер. Къде си бе, Грим? Айде. Оф, тия дървета. Там намерихме джунгла. Къде ще живеем? Някъде нататък сигурно. Аз умирам от глад. Не, че умирам, глад нямам. И става нощ. Това е опасно. Напълних компилса. Защо така? Защо? Оф, само да не чуш. Добре. Така. Енди, идваш ли? Къде ще знае Енди, бе? Това на бърка по има тези. Къде е Енди? Не знам. Я, по-матърши да дойде. Аз бях тук ти по цялото време. Ще научиш. О, супер. Ето това. Там мъж. Крава. Колко овце? Тук му се легла. Нападнаха ме. 6. Лили, каква е тази китайска... Това е по-голямо от китайския народ, бе. Айде, който го направи да е жив и здрав. Какво е това миньонче, бе? Ето мини зомби! Умирам! Тук колко скелета има на едно, бе. Някак ще пусна звука.
Или слуша някаква музика. Грим, ти ли си? А? Ти ли си? Не. Кача! Да, благодаря. Убийно. Бак. Да, бе, той сега не ще ми клея раните ми, бе. Я ме чакайте малко част. О, паднах. Мирай. Ник доктор. А така. Свети. Я, Хенди тук. Грим, ти идваш ли? Да, бе. Окей. Я, ето го един. Вземем малко тръстика. Потряза нещо. Някаква джунджурийка. И аз съм съгласен с тебе. Тук ли да живееме? Няма това. Аре. Сега малко поразчистим. Имаме лопата. Аз нямам лопата, умрях. Мъзък. Дедефно. Снимат Да. ли, бе? Да. О, О, години. Пома ти ще видиш? не. Да. Не кажи здрасти. Здравейте, YouTube и Vivo. Си си помисля да ще го Ще ви съветвам да им оставите поне по един лайк на видеото за труда. Даже и да не ви хареса. Я бей, бе! Ето, какво пише. Пич. Вичупим столна с... Слуба, Да, ела, можеш да правим мапката. КФ2. тя мапка. За КФ2. Идвам. Телепортни се. Сега чакай. Те си правят мапки. Чай да се лог... Се кефиме. Логин Play Offline. Добре. Сега влизам в сервера. Multiplayer. Вижте, Eat Monkeys. Логин. Опа. ТП Крис Дер. Ваниш. Те ще да видя. О, как се даде. Що е направим? На кой има да направим? Например, такова като моето, само че от червено. Се. Добре. Някъде... Ето ти ще да бъде по-добро за инфекцията. Не. Мисъл, така по диагонал, от другата страна на другия бряг да направи червено. Добре. Ти ще да бъде по-добро за инфекцията. Добре, сега. КФ2. След Таун. Грим, ти направи ли си легло, бе? Аз Не, не там знам бе, и колко на тук е. колко ти къщата. Тук. Тук, бе. Ами... А, така. Е, No, 2, 3, 4, кой е така стинга, бе? Не ги сложи. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да преди аз ще направя лоби. Тук. Трябва един меч. Но... 2, 5, 6. Нещо усещам лаг. Сещаш ти. Ще направя един чест.
Ние просто... Ето, пускаха всичко направо. Окей. Сериозно. Отивам си взема малко дърво. Малко е... Енди! Окей. За всеки случай. Я не мога да... Сега. Има да говори на момчето, че пък какво само го... Скажеш. Няма пар. Повер. Да. Съм качвал доста време. Един съвет, като снимате клип, говорите, не мълчете. Аз така. Не са. Какъв клип ще бъде само да ви гледат как се строите и си мълчите? Може. Хората ще помислят, че сте глухонеми още малко. Ще гледат как миньорствам. Пома, Да. вие какво правите? Аз строя ТФ2 арена. Всъщност арената вече я построих, въпросът е да направя друго. Щом казваш? Абе, помня, какво се прави за сетнеш, мисъл, не смисъл да тия табелките да ги сетнеш за лепей. За следа. Тема. ТП Пени на спина. 3 бер. Какво да направя? Това е стабърно, че не стане. И аз мисля. Връщи си. Да се върна? Да. Добре. Пак. Опа, чакай, как се казваше света? Не знам, не помня. Арена. Multi-World Complex Minecraft Arena. Добре, що ме арена. Аз мислих, че ще е арена, ама май съм сбъркал. Значи пак кифе. Няма фей. Уфе. Енди да му помогна да се строи. Нищо не виждам. Той да се оправи. Енди да помогна да се строи интернет да се оправи сам. Якши. Какво? Ще се оправи сам. Той е голямо момче. Аз ще влезна в минута. Момче. Той ще се вижда. Оф, я да ходим правилно, като човек. Имам ли необработено дърво? Айде, не Всичко по-обработено. Стой! Та. Кажи, че ще Нашия прекъснеш път. клипа по технически затруднения. всички затруднени да е така. Да. Ей, какво? Добре, това ще е за първи епизод, че всички ме побъркаха. До скоро. Ай.